Ако зрителите решат, че могат да дадат шанс на една 31 годишна жена да бъде мис България, ще бъда щастлива това да съм аз. Супер яко парче! Ти морец си, душо моя, коя за те излъжа. Миглена, нещо на тази, знаеш, на Лепа Брена, на Шабан. Нещо на Мили Кичич. Има ночи, където го точи местовина. Помня само една сцена от телевизора, само с русата коса и как преш на гитка и се усмихваш много сладко. Хубава си, моя горо. Благодаря. Миришеш на младост. Браво! Браво! Браво, Матон! Плаче ли се? Защо плачеш? Събуждавам те от определено време. Изкушаваш ме, съпитаме всеки жест. Изпитваш ме, то кога тега, дали ще издържа твой любовен тест. Няма ли как някой да ми каже, спра да се занимавам вече с теб. Ау, мерси. Съжалявам за нищо, което ми се е случило в този живот, защото миналото не е да се срамуваш от него или да се мъчиш да го забравиш, а той е твой учител в крайна сметка. Абсолютно. Здравейте отново. Миглена, видяхме, че доста си попяла в двореца. Това означава ли, че ще се върнеш на музикалната сцена? Не, в никакъв случай. Просто Пепи беше добър провокатор и постоянно ме предизвикваше да пея всякакви песни. Беше ми весело и затова пеех. Доволна ли си от визитката си? Да, беше страхотна. Единственото, което забелязах е, че през цялото време аз съм на някакво кукуриго без грим, което беше ужасно. А как ще опишеш този един месец в къщата? С една дума. Невероятна емоция. Няма как да опиша с една дума. Просто емоции. Благодаря ти. Моля. Ето